Здравейте! Днес пак ще правим нещо, което вие сте ме помолили да направя. Получих няколко запитвания, дали мога да покажа как се правят брускети. И понеже искам да е нещо малко по-различно, да избягаме от тези брускетки, които са просто с домати, затова днес ще правим едни брускети, които се казват капрезе. Гледайте! Така, днес ще правим брускети капрезе. Хем брускети, хем малко като салатата капрезе. Затова аз съм си приготвила тук чери домати, бейби моцарелки, които можеш, разбира се, и да са просто моцарела, авокадо, малко балсамико и хлебчета, за които вие харесвате. Аз съм избрала черен пълнозърнен хляб, леко съм го запекла преди това, за да не губим време. И сега просто започваме да аранжираме нашите брускетки. Няма да ги мажем с зехтин, самите хлебчета, както обикновено. Ще използваме авокадо, защото, както знаете, е много полезно на... много богато на полезни мазнини. И затова ще използваме него. Трябва просто да се намачка. С него ще намажем брускетките като основа, а отгоре ще наредим доматчетата и моцарелките. Намачкваме авокадото просто с една виличка. Аз ще добавя малко сол. Така, вече сме готови с авокадото. Намачкали сме го хубаво с малко солчица. Ако вие харесвате, може да сложите и малко черен пипер. Оставям го на страна и режа чери доматчетата. Аз съм избрала бейби моцарели, защото просто по-лесно се режат само на две половинки. Ако вие вземете от по-големите, просто ги направете на по-малки парченца, за да може да ги сложите върху брускетките и да се хапват по-лесно. Разбира се, и свеж босилек. И сега просто си аранжираме брускетките. Взимате малко от авокадото. Намазвате хлебчето. И така продължавате, докато си направите всички брускети. А накрая ще завършим с малко балсамов оцет. По желание, аз винаги си слагам оцет балсамико. Ако искате, вие може да го пропуснете, но аз ето така малко ще наръся. За брускети и капрезе нужните продукти са чери домати, моцарела, авокадо, пресен босилек, оцет балсамико и хлебчета. Ами, аз съм готова. Надявам се да ви е харесало, да си ги направите и да ми напишете отдолу под видеото други предложения, които искате да ви направя, дали ви е харесало и какво бихте променили в тази рецепта, например. Чао и до другата седмица!